Старите православни църкви в Ямбол се нуждаят от неотложни ремонти. Необходими са доста средства за укрепването и поддръжката на трите храма, всеки от тях с повече от 100 годишна история. Спешен ремонт на покрива трябва да започне до седмица в църквата Свети Николай в центъра на Ямбол. Това е храмът, който и до момента събира най-много миряни от града, особено по големите християнски празници. Този храм капи отгоре. И трябва да се отпуснат някакви пари. Ние, християните, колкото можем, даваме. Не знам, дава ли достатъчно пари държавата, за да се поправят. Малко отпуска явно. Стана колко пъти протича и си помагаме, даваме някои стотинки, малко са. Трябва повече, и ние нямаме. Общината отпусна за ремонта на Свети Николай 50 000 лева, но тези средства ще стигнат само за възстановяването и укрепването на покрива. За жалост в момента имаме проблем с основите на храм Свети Николай Ямбол и трябва да се направи този ремонт. Положението не е фатално, но в крайна сметка трябва да стопираме размърдването на основите. Ще търсим пари, ще ни помогне, надявам се, митрополита също да ни помогнат. Надяваме се също на дарители. Дай Боже да има. Ремонт на покрива е необходим и за църквата Свети Георги, както и за укрепване на купола на най-стария православен храм в Ямбол, Света Троица. Очакват се средства при актуализацията на общинския бюджет, както и от дирекцията по вероизповеданията. Продължава и дарителската кампания в църквите в града.